Да, където кажеш. Ще обсъдим парламента, но наистина трябва да ги стреснем тия гадове. Ако трябва и на полицията ще се опълчим. Да, ще им срисаме сатниците. Да им дадем на крадливите политици да разберат кой командва тук. Колко яко, Антонио Ресио срака. И капитан Салам. Също. Ще си обуя кецове, ако се наложи да тичаме. Флора, ще се върнеш ли за вечеря? Взела съм пилешки филета. Ета, тя е суровоядка. Всичко е сурово. Колко ниска топка си, не си мой съперник. Остани си вкъщи. Ти нямаш дом. Рибаро ще се размажа. Махни се от мен. Това къде се продава? Точно на теб ще кажа. Саби, смени тази физиономия. Носиш се, откакто излязох от регистъра. Аз? Защо да се нося? Важното е, че детето вече има име. Урсула. Това не е име, а подигравка. Извинявай, но това е прекрасно име. На момиче на Бонд. Освен това спечели томбола. И как ще викаме нагалено? Урсу? Сури, като дъщерята на Том Круз. Мухлю. Здравейте! Как е щастливата двойка? Върхът? Как е малкото ангелче? Мили Боже! Колко е пораснала? Типично по бебешки. Расте. Все повече се прилича на майка ти. Видя ли колко е празна? Харесва ли ти? Харесва ли ти? Да, това е нашия Господ Исус Христос, който умря на кръста за нас. Асансьора! Вече има име, казва се Урсула. Виж ти,